В момента по инициатива на доцент Тонев, който беше, знаете, в предния парламент председател на Здравната комисия, в момента се разработва чисто софтуерно един, казва се, профилактичен календар. Нещо, което много ми хареса като идея, защото другата характеристика на българина е, че мисли за здравето само когато го загуби. Много трудно може да накараш някого да тръгне да чака по опашки, да ходи при личен лекар, да прави изследвания, ако всичко му е наред. Само че обикновено, ако отидеш когато вече ти трябва, е малко късно. Поради тая причина всички предвидени в най-различни наредби, в различни направления болести, за които има възможност да направим профилактичен преглед, тази система ще ни напомня с СМС. И ще ни напомня не само веднъж, ами ако ни отидем втори, трети, четвърти път. Ако успеят, защото има такава идея, да го върнат и с това, че ако за годината ти си минал през всички профилактични